така. Здравейте. Добре. Да, сексапилни дами. Как се казва, Никол, песента? Аз искам да пея. Аз искам да пея. Кой избра да се казва така? Ами, делото беше така общо. И тя много така идеи даде в... Да, тя много иска да пее, между другото, освен че учи немски. Как минаха изпитите, бе? Какво стана? Всъщност днес трябваше да бъда на изпит по историческа граматика, обаче го пропуснах, тъй като съм тук. И трябваше да бъдеш на изпит по историческа граматика. Да, но все пак днес на немски бях на изпит. На немски. Да. И аз се извиня на професора по немски сега. Професор Пържкелов, съжалявам много. Небо на немски, какво ми говориш на български? Es tut mir so leid, dass ich heute nicht da war, aber auf jeden Fall werde ich das nächste Mal die Prüfung nehmen. Dankeschön. Granten Problemen. Fan на Академиен Кокубенден. Но няма да се ядосвам. Много добро момичен. Какво бе? Нещо на исторически немски, че шефа го разбира. Стига, бе. Какъв стил е, приятелю, тази песен? Еми, стилът е, така се каже, бих казал, че е поп. Бих казал, че е поп. Да, да, ето така беше условието. Само че да. От кои всички попове? Ми, има малко елементи на R&B. Православен поп ли, католически поп ли, какъв поп точно? Има елементи на R&B. Да, има елементи на R&B, но не точно. Нещо средно между мен, Любена и Маркос Падоцки. Окей, добре. Заповядай, Любена, презентирай си песента. Благодаря. Нашата песен е по текст на Никол и Маргарита Чулакова. Ей, Маргарита Богунска, извинете, и по музика на Маркос Падоцки и Васил Иванов. А тя се казва «Искам да пея». Без фалши суета.
Благодаря ви, Кукубен. Благодаря. Това беше Любена Нинова, нейния екип и нейното парче. Аз и аз искам да пея. И аз искам да